Здравей! Днес те взимам с мен рано сутрин в неделя, мъгливата неделя, една от първите, защото вече сме ноември месец, в моето любимо място, в селцето, в което живея. Аз живея в малко селце на границата с Нидерландия и това е едно от любимите ми места тук, нашата прекрасна библиотека. Така, искам само да ти покажа как изглежда. Колко хубаво, прекрасно местенце имаме. Това е украсата ни от Хелоуин, все още не е раздигната, но защо съм тук? Защото искам да ти покажа ето това. Taalpunt Nederlands. Още в влизането отясно имаме един прекрасен кът, в който можеш да намериш всичко, което ти е нужно, за да научиш език. Като ето тук има указание как точно вървят нивата, за да можеш да се ориентираш какво означава всички тези нива в курсовете. 1.1, 1.2, 2.1, 2.2, как всъщност се изкачваме по стълбицата на горе с нашите знания. Сега, какво имаме тук? Тук имаме учебници. Това всичко са ви учебници. Това са ви учебници, като съответно на съответното издание пише кое е и нивото, което се преподава. Тук има специфични видове издания, примерно през турски, през испански, през арабски. Долу имате също така речници. Знам, че не обичате речници и смятате, че това е загуба на време, но всъщност речниците са нещо много полезно. Ето да вижте сега, това е прекрасен речник, който е на практика с картинки. Уникален. Ето, погледнете за какво става въпрос. Така. Това са неща, които и местните хора всъщност не знаят и не могат да ви научат. Погледнете. Така. Отделно това, което всъщност искам да ви разкажа, че дори сега да започвате, библиотеката е вашето място. Нищо, че си мислите аз какво ще търся в тази библиотека и нищо не мога да чета. Освен учебниците, които може да ползвате, може да вземате ето от такъв род книги за четене. Сега, това не е книжка за деца, това са книги и истории за възрастни, които са съобразени с нашето ниво. Виждате ли ето тук тази скала? Колкото по-ниско е жълтичкото в скалата, толкова по-ниско е и нивото. Значи отваряте, имате просто кратки разкази. Като идеята на всичко това е да учите език. Постепенно нивото ви се качва. Ето тук имате вече с по-високи нива, тук имате още по-високи нива. Това са много малки, приятни книжчици. Ето вижте сега следващите нива как изглеждат. Трудно ми е, понеже разгръщам телефона. Идеята на тези книги е ние като възрастни все пак да четем нещо, което би ни заинтригувало, а не да четем чисто детски книжки. Защото казват, нали, като започнете да учите, четете детски книжки. Да, ама аз като съм на 100 години и не мога да чета за зайченцето бяло или за Мая и Пуф. Ето тук са вече детските книги, които и съответно детски речници, които може да взимате за вашите деца. И тук си пише за колко годишни деца е подходящо. Ето вижте, от 3 години нагоре. Ето това са ви детските книжки за вашите деца. Прекрасни издания. Срещу 5
евро на година може да ползвате всичко това. Това отново са книги за възрастни. Ето вижте, показвам ви една, която вече е за малко по-напреднало ниво, но това не означава ниво, което да позволява да четете една нормална книга. Тези книги са адаптирани като лексика, използват много по-прости, кратки изречения с ограничена лексика, за да може да го разбирате. Ето вижте, това вече си прилича на почти една нормална книга. Започнете смело. Препоръчвам ви също така, 100% са ви казвали за този вестник Бъблив, ако сте в Лимбург. Това е също вестник, от който може да научавате новините на абсолютно достъпен език. Ето сега актуални са изборите в Америка. Погледнете колко простичко е обяснена настоящата изборна кампания. Така, какво може да намерите още тук? Различни обяви как може да учите нидерландски. Различни указания към кого как може да се обърнете. Има различни обяви за курсове, които може да следвате. Или, примерно, да потърсите даден вид коуч или бегелейдер или някой, който може да ви помогне за каквото се сетите. Има и указания, примерно ако сте студент, как да използвате помощ от банката, като заемете пари. Надявам се да ви се интересувам. Ето тук погледнете колко прекрасни издания има, понеже много хора ме питат аз как съм научила език. Да кажа, през 3 седмици съм тук. Това е истината. През 3 седмици библиотеката